Връща се ставката от 20% ДДС за хляба и хлебните изделия. Ето ги основните промени, приети в бюджет 2025. Промените, които засягат бизнеса са: връща се ставката от 20% ДДС за хляба и хлебните изделия. Оставиха ставката от 20% ДДС на ресторантьорите. Максималният осигурителен доход се увеличава от 3750 на 4130 лева. Минималният осигурителен доход за самоосигуряващите се лица и земеделските стопани от 1 април става 1077 лева. Ваучери за храна вече могат да се използват само за закупуване на хранителни стоки, като се премахва възможността за заплащане на битови сметки, културни събития и туристически услуги. Прагът за задължителна регистрация по ДДС се намалява от 166 000 на 100 000 за първи път в историята на България. Увеличават се тол таксите с 10% от 1 април, като се предвижда още едно увеличение с 10% от 1 септември 2025 година.